София Мюзик Ентерпрайсис представя легендарният китарист на Куин, Брайан Мей и звездата на Бродуей, Кери Елис, в един уникален концерт. 16 март, зала 1 на НДК. Билети, касите на Тикет Про и онлайн на Ticket.pro.bg. Брайан Мей и Кери Елис. Едно неповторимо изживяване с най-големите хитове на Куин и още музикални изненади. 16 март, зала 1 на НДК.